И Коста, че аз съм отново тук при вас и тук с мене Максим Младенов. Кажи здрасти, бе, не се крий. Добре, мадафака. Казва се Hello, мадафака, ама карай. Сега ще му разгледаме къщата. Иде, бе. Пак само че разгледам. Аз позволявам. Да. Сега. Ецка ще сложа един торч. Виж, не ти правя мръсно, помагам ти. Сега. Това е моята къща. Мислите, че е от дърт. Ама отгоре е от дърт, иначе другото е яко отвътре. Така е моето скривалище. Сега ще ви покажа и честрума ми с още който не е направен. Да, ето го, още не е направен, той е в основи. Максим в момента не го знае какво прави, сигурно се разшилява къщата. Нали? Някакъв много странен начин. Да, само копай надолу. О, имам месо в печките. Найс. Имам ендър парол, не ми трябва. Максим ми открадна златната каска. Ти ми я даде, простак. Да, аз му я дадох, ама после взех, че си я искам, обаче той не иска да ми я дава. Ми подарена къща, не се връща. Говори си сам. Така че... Да. Забелязваш ли, че през пръста водата тече? Само да не наводим. Тя пък как ще наводим? О, крави тука! Взимам ги като... не знам. Не оставям на никого нищо. Сега ще си направя коша на броня. Лечния, ама Iron Cast. За всеки случай, нали? Не, бутушки. Батушки. Така. Ай, това... Да? Айде! Виж защо си сложил тук листа. Така желаем. Да, така желаеш. Искаш да сложа пръстите и ти е яко. Не е. Тук ти е отворена къщата. Знам. Трябва да затвориш. Един чакаш. Искаш да ти разширя малко? Не. Тома. Да. Ти си махнал често да се отпитва. Няма да стане това. Ако искаш да ми помогнеш, ще ми дадеш малко дърво. Дърва тук не виждам да растат. Как? Или... Да. Тук има овци. Трябва да ги убиваш, ама аз вече ги убих. Пак. Тук ще го прибереме. Това така. Ще си го прибера. Максим искаше дърва. И ще му дадем дърва. Хубаво е, че имам костен прах. Виж, има нови блокове. Костен блок. Костен блок. Е, яко. Бяла вълна, аз имам бяла вълна, бе. Три саплинга да порастат. Ще си доволен ли? Ти, Максиме, до тебе тук има едно дърво, може да го изсека. Да, после ще му дадеш. Не. Не. Да, брат. На мене ми трябва, ама ще ти дам малко. 2. Дай ми, не преработвам.
Бенг, бенг, късей. Сега да видим на кого първи ще отворим. Да видим на първи на кого главата ще отворим. На това прасе ще отворим първи главата. Я да видим първи на кого главата ще отворя аз. Не е Максим, ами е това прасе. Максиме, я се служи един чест за малко да сложа нещо. Ела. Да знаеш, той ще е свещенен подарък от мене. Ела. Отвори се свещения подарък. Казах ви, че ще се радва, когато му дам тези пържоли. Ма, що пък да няма дете? Що пък да няма момчета? Нали той е бедно, нали? Нищо към мен. Беден свиняваш. Няма жена това. Аз имам жена. Шегувам се. Как бъгна. Тъмно дърво. Така. Да направим един костен блок и да го сложим пред къщата на Максим. Малко TNT. Стига де! Шегувам се. Така. Събирам дърво. Ела и ти да ще събереш, защото... Събрах малко. Той до тебе, дете. Той ми го остави на мене. Нали ти стига толкова с дърво, което го имаш? Аз тук имам едно до мене, до моята къща. Извини си го. Ябълка. Жеско. Дигни му, бе. Ето казах им безискално. Ама имаме за твоето. Сигурно покемони ще искате да търсите пак. Няма лошо. Покемони са яки. Да, някои хора мислят, че играта е убиваща, нали, Максиме? Карат се да се убиеш. Защото, примерно, покемон е на светофара, точно, и ти се спираш на средата на пътя. Как няма да блъсни колата? И да, хора, това мислям да е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и чао! Бъба!